Днес ще си говорим за това как да продадете дропшипинг бизнесът си за 100 000 долара. Обаче, преди да продадете каквото и да е, трябва да се уверите първо, че има нещо за продаване. Затова първо ще ви покажа как да развиете успешен дропшипинг бизнес и как след това може да го продадете за 100 000 долара, че дори и повече. Така че ударете бързо един лайк и да не губим повече време и да започваме. Преди да започнем със същината на видеото обаче, ще трябва да свърша малко ремонтни дейности отново, защото ми изгоря скритото осветление на кухнята и аз го смених преди няколко дена, обаче тази лентичка е много слаба и не дава почти никакви светлина и нещо не ми харесва. Затова ще трябва да я отлепим. От така ти става. Опа. Така. Айде, отлепай се. Никаква работа не вършиш ти. Айде, чо. Айде. Ще бъдеш изцяло сменена. Безмислена. Лентичка, дьобна. Ами коста тук. Така, коста. Така, тук ще трябва просто да го развием. И после, като купим другата лента, по-силната, ще я сложим, ще я залепим, ще се сложим лайсната и сме готови с кухнята. След което минаваме отвънка на верандата, защото там начака работа по барбекюто. Абе, има ли къща, няма свършване на работата. Тай. Направих се едно барбекю, тип лятна кухня. Ако знаете какви паржоли стават тук, направо ще си оближете пръстите като ги наредя. Сладко-сладко. Да, обаче нещо не го направих като хората, защото фугата на плота я запълних с полиуретан. Нали ме знаете, че аз съм кралят на пелото, всичко правя с пело. Да, ама този път не стана работата, понеже дървото мръдна, фугата се отвори и стана една невероятна красота. И сега си отворих двойна работа, ще трябва да го махна това пело. И да сложа някаква лайсна, с която да реша проблемчето. Така че сега ще отидем да намерим някаква лайсничка. А пък в някое друго видео ще си направим една хубава скаричка и ще си хапнем и ще си пинем порявачето. За да развиете успешен дропшипинг бизнес, първо трябва да се уверите, че сте ударили лайка. Оттам нататъка всичко ще се случи много по-лесно. И в интерес на истината, Габи, тате, ами опитваме се да говорим за нещо важно в момента. Като искаш да си направиш един бебешки дропшипинг магазин, тогава ще си правиш каквото си искаш. Ма сега снимаме видео и обясняваме, слушай и ти да знаеш как да си развиеш твоя бебешки магазин. За да бъдете успешни в дропшипинг, вие трябва да сте различни от обикновените дропшипъри, които всъщност са 90% от всички, които се занимават с дропшипинг. И какво имам предвид под това да не сте обикновения дропшипър? Обикновения дропшипър се опитва да изкара ден за ден. Докато сериозният дропшипър или предприемач и бизнесмен още от самото начало се опитва да развие своя бизнес като собствен бизнес. И това съм ви го казвал много пъти. Още от самото начало, когато си развивах моите дропшипинг магазини, аз съм си мислил как един ден те ще бъдат мои собствени продукти. Ще бъда уникален бранд. Тоест, вие може да си брандирате продуктите така, че те да бъдат уникални, да бъдат ваши продукти. Точно поради тази причина
от самото начало, когато още си мислите за нишата, за продуктите, за магазина, мислете как един ден вие ще private label-ните, ако може така да се каже, от private label на английски, целият ваш бизнес. Обикновените дропшипъри могат да направят 50 000 за един месец. Голяма част от тях правят много пари за много кратко време. И след това губят целия бизнес и започват от начало. Защо губят целия бизнес? Защото през този, да кажем, 1-2 месеца те се движат на ръба. Първо, че пускат доста провокативни, доста опасни реклами, които нарушават много правила на Facebook и си губят Facebook акаунтите, губят си Facebook страниците, губят си Facebook бизнес менеджерите. Им се налага след това да започват всичко от начало, което е... Никога не съм го предпочитал, много е неприятно за мен. Аз за 2.5 години не съм си губил абсолютно нито един акаунт. Не са ми трили нито една Facebook страница. През цялото време, общо взето, само съм надграждал моя бизнес. Обикновеният дропшипър почти не отговаря и на клиенти. Обикновеният дропшипър гледа да продаде възможно най-много. Ако клиентите имат проблеми, той общо взето не се занимава с това. А клиентът, мога да кажа, че е едно от най-важните неща. Трябва да бъде едно от най-важните неща за вас. Защото вие сте изцяло зависими от клиента. Обикновеният дропшипър не връща и пари. Ако стане някакъв проблем, той не знае какво е това рефънд. Няма значение дали клиента е прав или не, той пари не връща. Докато аз съм връщал много пъти пари на моите клиенти, дори и когато те не са били прави. Да, точно така. Дори и когато, в някои случаи, не във всички, клиента не е бил прав или т.е. по условията на моя сайт, които аз сам съм си написал, той не е бил за рефънд. И въпреки това, аз съм преценил в някои ситуации, че по-добре да му върна парите. Защото? Какво се получава? Когато му върна парите, много често същия този клиент се връща и си купува още 2-3 пъти от мен. Имам клиенти, които са си купували 5-10 пъти в рамката на една година. 5-10 пъти. Значи имате ли такъв клиент, който се е купил 10 пъти от вас в една календарна година? Може да сте сигурни, че този клиент ви е до живот. Цял живот ще купува от вас. Вие сте направили много повече от него, отколкото евентуално ако сте му върнали една поръчка, понеже не е бил на 100% доволен. Не случайно и моите return rates за бизнесите са над 20%. Тоест, над 20% от хората, които посетят моя сайт, се връщат отново, за да си купят. И една немалка част от тях знаят много добре, че могат да намерят продуктите на по-ниска цена. Казвам го, защото много често ме питат, ама нали, при дропшипинга те могат да го намерят продукта на по-ниска цена. Да, могат да го намерят на по-ниска цена и въпреки това те го знаят това нещо, идват и си го купуват от мен. И това го отдавам изцяло на факта, че ми е много добър сапорт. Тоест, обръщам внимание на абсолютно всеки, отговарям на абсолютно всеки един имейл, на всяко едно съобщение във Facebook, независимо колко часа е, може 1 часа през вечерта да е, няма да се легна, докато не отговоря на абсолютно всички. Ако някой има проблем, ще разгледам проблема изцяло индивидуално. Имал съм случаи, в които клиенти ми искат някакъв продукт, да кажем дръжка за макара. Продукт, който аз нямам в моята продуктова гама. Продукт, който е сравнително евтин, който аз нямам интерес да предлагам и да продавам, защото няма да имам печалба. И въпреки това, съм се заемал с мисията да му намеря на клиента специално такава дръжка, каквато той иска, за да остане доволен. Обръщайте внимание на клиентите си, пазете си ги, уважавайте си ги, защото те са хората, които всъщност ще ви носят и ще ви правят пари. В никакъв случай не съм и не смятам правилото за абсолютно, че клиентът винаги има право. Но
бъдете мили, бъдете учтиви към тях и винаги гледайте да се държите абсолютно професионално. Не бъдете обикновения дропшипър. Няма да бъдете обикновения дропшипър, когато сте различни, когато сте уникални. Направете си хубав сайт, различен, уникален сайт. Не ползвайте най-използваните безплатни Shopify теми. Повечето правите точно това. Взимате дебют, темата, слагате, качвате ни същи продукти, правите ни същи реклами и след това се чудите защо не може да продавате. Обърнете внимание на това магазинът ви да е много професионално направен, да е напълнен с продукти, да изглежда по-различно, продуктите да са ви по-различни. Нещо друго. Не продавайте продукти бокуци. Няма значение дори и да ви се продават добре. Ето това е точно да сте различен дропшипър. Аз съм имал продукт, евтин продукт, който се продаваше страшно добре и ми правеше невероятни пари. И въпреки това, с времето, малко по малко, започнах да го ограничавам, защото видях, че не е качествен. Клиентите се оплакваха много от него, не бяха доволни и въпреки, че го продавах, аз спрях да го предлагам. Спрях му рекламата. Даже бях си поръчал специално от този продукт, това го правете и вие, бях си поръчал вкъщи, за да съм сигурен за неговото качество, да го разгледам. И поради многото оплакване, аз спрях да го продавам. Това ще се отрази отново на така наречените return rates и това дали клиента ще се връща отново от вас, за да си купува повече и повече. Повечето бизнеси правят тази огромна грешка да продадат един път на дарен клиент и до там. За тях играта приключва. Така не може да бъдете успешни. Трябва да се опитате да задържите един клиент за колкото може повече и той да купи колкото може повече пъти от вас. А това ще стане, когато имате качествени продукти. Бъдете уникални и с вашата реклама. Говорил съм преди на тази тема и съм ви споменавал как може, и не е нужно да откривате топлата вода, че може да си вземете идеята от някоя друга реклама, но като им го казвам това нещо, имам предвид просто да вземете основната идея. И това е за начинаещи, когато сега започвате. Оттам нататък вече до такава степен да промените самата реклама и да я надградите, че тя да стане по-добра от оригинала. В никакъв случай не говоря просто да копирате цялата реклама, да я пуснете и да очаквате пак невероятни резултати. Страшно важно е наистина да бъдете уникални, особено в днешно време, 21 век. Защото има голяма конкуренция, вие по някакъв начин трябва да се откроите от останалите. Няма нищо по-убиващо всеки един бизнес от обикновеното. Представете си, че сте на една улица и има 20 магазина за дрехи на тази улица. 20 магазина с едни и същи дрехи вътре. Как ще изберете в кой магазин да спрете, за да си купите? Ако всички са едни и същи и си представете как 19 магазина са абсолютно едни и същи, обаче един от тях е по-различен. Един от тях е изкарал балони отвън. Пуснал е някаква готина музика да се чува. Има някакъв аромат, който се носи от самия магазин. Изкарал е живи манекени. В кой магазин ще влезете? В 19-те магазина или в този? По-различния. Ще влезете в по-различния и ще се закупите оттам. Затова ви казвам, при всички положения, да направите всичко възможно да бъдете оригинални, защото тогава ще правите повече впечатление и ще продавате много повече. Еми, лентата я взехме. Сега ще видим всъщност какво сме взели, като да приберем вкъщи я сложим. Винаги става така, когато отидеш да пазаруваш с жена. Отиваш за едно-две неща, в случай една лентичка, една лайсничка и какво става? Прибираш се с някакви декорации, някакви купи. Така... Тест! До тук добре. Си
Разлепяме. Ма тя не лепи, бе. Какво правим? Алоу, тя не лепи. Лепилото се разлепя заедно с хартията, което не е добре. Не е добре. Така, оправихме проблема. Залепей се. Тук един помощник би ми свършил добра работа. Много е лесно само да гледате, нали? Вместо да подадете ръка. И ако светне пак, направо сме златни. Лепеме. Разлепяме, залепяме. Така. И режем. Така, тези ленти си имат специално място за рязане, което е обозначено. Защото ако не го пъцнете на правилното място, лентата става бабай. Не работи. Клъц. Залеп. И сега, момента на истината. Дали ще светне? Та-да! Така, и вече на сайта ми може да намерите LG-ските ми услуги. Не взимам ефтино, обаче пък правя нещата много качествено. Последна стъпка. Така. Оу, ма това парило е. Така. Последна стъпка. Да го направим наистина красиво, като си го затворим. Штрак, штрак. Штрак. Опа. Така. И тук. Ай. Готово. Така, до тук добре, тази работа я свършихме. Ето е лайсната, която ще я сложим вън на барбекюто. Много ясно, точно когато трябва да го свърша това нещо, се изсипа един хубав дъжд. Ама е яката работа. Точно когато ни трябваше да ми вали. Не. Тая ластничка сега, ей така. Ще я вкараме тук. Да. И ще я залепим. И това ще стане. И тия услуги ще ги видите на моя сайт. Който му трябва нещо, ще го намери. Макс, добре ли свършихме работа? А? Ходиш на дъжда ли? Ходиш да се мокриш на дъжда ли? Айде отиде. Ама аз като те знам каква си примадона, хич няма да излезеш. Айде отивай. Айде отивай да играеш. Айде. Нещо мокричко май ти идва. Ама стъпваш като принцеса.
ако сте се движили бизнеса така, както ви споменах, т.е. да бъдете уникални, да бъдете различни, да бъдете собствен бранд и то за минимум една година, тогава вие може да продадете целия бизнес за много сериозни пари. Кое ще ви даде най-добри шансове да продадете вашия бизнес, както и да постигнете най-висока цена? Няколко са нещата, едно от тях и може би най-важното е да имате минимум една година история на вашия бизнес. Тоест, вие да сте го развивали, той да е бил активен за минимум една година, през която една година вие да сте правили някакви пари, да е на печалба. Ако вашият бизнес е на загуба, то тогава няма да може със сигурност да го продадете. Дори и да е бил в началото на някаква печалба, но последните месеци да не правите пари, отново ще е почти невъзможно да го продадете. Винаги се гледа това. Дали в момента на продажбата един бизнес генерира пари. Друго нещо, което ще ви вдигне цената, това е ако имате хубав домейн. Какво значи хубав домейн? Хубав домейн означава задължително .com домейн, не .net, не .org или някакво друго разширение. И да е кратък, ясен и разбираем. Или да има някакъв смисъл. А не да е ggfrtd.com домейн. Затова отделете достатъчно време още в самото начало, за да се изберете хубав, качествен домейн, защото това ще вдигне крайната цена на вашия бизнес, когато решите, ако решите да го продавате. Трето нещо, което ще покачи цената на вашия бизнес, това е ако имате хубав сайт. Ако вашия сайт е професионално направен, изпипан, зарежда бързо, тогава това ще покачи цената ви. Ако имате къстъм тема на вашия Shopify, това при всички положения ще вдигне крайната цена на вашия магазин. Следващо нещо, това е продукта. Ако имате качествен продукт, то тогава и цената, която може да поискате, ще бъде по-висока. Затова ви казах още в самото начало, не наблягайте, не разчитайте на евтини продукти, защото в по-голямата си част те са и нискокачествени. Колкото по-качествен ви е продукта, толкова по-висока цена ще може да вземете за вашия бизнес. Няма проблем да е дропшипинг метода, т.е. вие да работите с AliExpress и с китайците. Но колкото е по-качествен продукта от китайците, толкова по-добре. И в AliExpress има наистина много добри и качествени продукти. Социални акаунти. Обязателно трябва да имате социални акаунти. Колкото повече, толкова повече. Колкото повече социални акаунти имате, толкова по-висока цена ще може да поискате за вашия бизнес. Facebook акаунти, YouTube акаунти, Instagram акаунти, Pinterest акаунти. Колкото повече, толкова по-добре. И колкото по-големи, също по-добре. Това се гледа много от всеки един купувач. Датабаза. Датабазата е много ценно нещо. Имейл. Това означава да имате голяма имейл листа. Да имате много месенджер сабскрайбъри. Да имате телефони на вашите клиенти. Всички тези неща се гледат под лупа и определено се взимат под внимание от всеки един купувач, защото тази дата база, тя носи повече пари и генерира пари на всеки един собственик на такъв бизнес. Имат достъп хората до всички ваши клиенти. И на вас също ще ви носи повече пари и затова постоянно ви повтарям още от самото начало, когато започвате с вашия бизнес, да събирате имейли, месенджери, телефони и колкото може повече информация за вашите клиенти. Друго нещо, което ще покачи страшно много цената на вашия бизнес, ако имате собствен бранд. Ако сте стигнали до този етап, така че вие да сте си брандирали всички продукти и да ги продавате като ваши собствени. Следващото нещо, което би ви покачило цената, това е ако предложите по-дълъг сапорт за купувачите, които ще вземат, които ще купят вашия бизнес. Обичайно повечето хора предлагат сапорт от порядъка на 2 седмици до 1 месец. Аз в моя случай, когато си продавах бизнеса, обещах на купувачите, че 3 месеца ще бъда плътно до тях за каквито и да е въпроси, каквото и да ги интересува, ще им отговарям. Ще им помагам така, че да могат най-бързо те да навлезнат в новия бизнес, да им бъде най-лесно и да нямат спънки и проблеми. Имайте предвид, че вашия дропшипинг бизнес ще бъде оценен и може да се продаде за между 20 до 26 пъти средномесечната ви печалба за последната една година. Между 20 до 26 пъти, пак повтарям, средномесечната ви печалба, не е оборот, печалба, за последната една година. Тоест,
ако вие правите $3000 на месец чиста печалба, което е абсолютно нищо общо взето за дропшипинг бизнес и е много лесно да се постигне, ако му се отдадете и вложите достатъчно работа и енергия. Ако правите по $3000 печалба на месец, всеки месец за последната една година, 20 пъти по 3, това означава, че вие ще може приблизително да му вземете $60,000 на този бизнес. $60,000. Вие представяте ли си? За един онлайн магазин. Това е колкото един хубав апартамент да си купите. Моя бизнес, когато го продавах, беше оценен на $200,000. Цена, която е доста висока и цена, на която малко по-трудно се продават магазини и бизнеси. Между 15, 20, 30 до $60,000 много по-лесно се продава един онлайн бизнес. Така че ако вашия онлайн бизнес е в този диапазон, ще ви е много по-лесно да го продадете. Когато цената вече стане над 100-200 хиляди долара, тогава е доста по-трудно. Това е сериозна сума пари за всеки един човек, независимо колко е богат. И общо взето аз прецених да не рискувам, да не изчаквам толкова много време и затова измъкнах цената на $100,000 и в крайна сметка го продадох на $90,000, обаче пък само за 3 месеца. Затова отчасти и ми харесва дропшипинг модела. Защото първо, че може да започне да ви прави много бързо и много сериозни пари. И второ, дропшипинг бизнесите са много търсени бизнеси. Винаги може да продадете един стойностен дропшипинг бизнес и, както виждате, за много сериозни пари. Няма как да продадете eBay бизнеса си или Amazon бизнеса си или affiliate маркетинг бизнеса си, докато ако имате дропшипинг магазин, вие може да го продадете и, пак казвам, сравнително лесно, защото те са търсени бизнеси. А къде може да продадете бизнеса си? На много места. Пълно е в интернет с най-различни сайтове, които предлагат подобни услуги. Аз искам да ви препоръчам 3 сайта. Първият от тях е flippa.com, вторият е empireflippers.com и третият е exchangemarket.com. Като от тези трите бих ви горещо посъветвал най-сериозно да наблегнете и може би първо да си обявите сайтът в Exchange Marketplace, който всъщност е платформа на Shopify. В Exchange Marketplace беше всъщност и мястото, където аз продадох своя дропшипинг магазин. И съм, мога да кажа, много доволен от техния сапорт, от тяхната връзка, постоянно комуникирахме. Всичко беше ясно, конкретно. Не съм имал никакви проблеми с трансфера, с парите, с прехвърлянето на домейните и на сайтът. Така че, пак казвам, препоръчвам ви Exchange Marketplace, ако смятате да продадете, особено ако говорим за Shopify бизнес. И сега, ако искате и вие да развиете успешен дропшипинг бизнес и то да го направите възможно най-бързо, може да кликнете на линка в описанието под това видео и да разгледате и да си вземете моя дропшипинг курс, който ще ви покаже стъпка по стъпка как аз развих моя дропшипинг онлайн магазин, както и много друга полезна информация, как да си правите рекламите, как да таргетирате, всичко най-важно, което ще ви е необходимо. Ще видите и подробна графика, Profit and Loss се води, на всички мои печалби, обороти, на всички мои разходи в порядъка на 2.5 години, в които аз съм движил своя бизнес. Такава таблица ще ви е необходима, ако решите вие да продавате собствения си бизнес. Там ще трябва да напишете и до най-малката запетайка всички приходи и всички разходи, които сте имали за вашия онлайн магазин. Ще влезете и в моята Facebook група от Затворен тип, която при всички положения ще ви помогне страшно много, ако имате въпроси или някакви проблеми с вашия дропшипинг онлайн магазин, както и аз съм винаги на среща, ако имате някакви затруднения или проблеми. И сега, да не забравяме микрофона от миналото видео. Обещах, че ще подаря моят Saramonic микрофон на един от вас, който, между другото, не съм го ползвал изобщо, и който ще ви свърши страхотна работа в началото, ако искате да снимате видеа и да си направите YouTube канал. Печелившия, човека, който ще спечели този микрофон, е Станислав Йотовски. Честито, Станислав!
Ще ти помоля единствено да се свържеш с мен на моята Facebook страница, ако искаш и на Instagram, за да си уточним как да ти го пратя и се надявам да ти свърши страхотна работа и ти също да успееш да развиеш твое YouTube канал. Това беше за днес. Надявам се видеото да ви е било полезно и най-вече да ви е помогнало. Не забравяйте да ударите един лайк, абонирайте се към канала и ще се видим само след една седмица. Чао!